Здравейте хора, аз съм Дани и днес ще направим дуел с брат ми Алекс. Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз съм втори. Добре, ти ги 5. Не трябваше ли 6? Не, това е най-новия закон. Аз колко следих? 5. Вижте ми картите. Добре. Аз съм... да. Приключвам. Така съм аз. Наред. Чакай, не съм. Хора, вижте. Това Magic Trap ли са? Чудовище ли са Magic? Не можеш, трябва да се позове. Една карта ще жертва 4 звезди можеш. Добре, приключи ли? Да. Приключиш ли? Слагам една карта Perfumapple. Хора, слагах една карта Perfumapple, сега остава друга и мога да призна нищо. Приключвам. Мога да атакуваш с него. Мога да атакуваш директно, да го превърнеш в атака и да мога да атакуваш. Няма, не искам. Добре. Това? Мога да направиш шинко. Призовавам това. Мога да го жертваш. Жертвам една карта. Жертва са това. Да. Жертваш Това и призовавам това. Карта звездица. Приключи ли? Да. Добре. Опс, извинете. Призовавам да трики. Като махна една карта. После, хора, вижте каква карта е. Губя 800 и ще си върна синьокия бял драган. Синьокия. Първо, колко е? 2500 на тъкът. Ще атакувам с синьокия умира. После с детрики атакувам. Кой? С този атакуваш губиш 200 точки. Парим. Добре. Кунай. Верига. Ай, приключвам. Текля? Да. Да слагам ли сега? Ако искаш. Приключвам. Давай. Да тика атакувам. Коя карта? Атакувам да, с жизнените точки. Тази не я знам. Какво прави? Призовава. Също, ако беше тук до сега да те победил на Yu-Gi-Oh. Също. От Yu-Gi-Oh BG Channel. Приключи ли? Да. Сега едно защита, приключвам. Мога да призовеш нещо, ако имаш 4 звезди. Призовавам карта. Трябва да жертват дори 3 или повече. Такива карти. Да. Хора, брат, но още не мога да играя в Yu-Gi-Oh. Ти пък сякаш много можеш. Призовавам гобрените. Атакувам те, те се превръщат в защита. Сварям карта копан. Но ти нямаш чудовище, човек. Нямаш чудовище. Не се сложил. Добре. Губиш 1000 точки. 2000 точки за своя защита. Значи атакувам другите. Но да ти ги атакува, умира. Но синьок я губиш 300. Значи около 500 става 400 точки. Сега ще го бия хора. Това. Ми атакувам. Какво ще атакуваш, бе? Ностоп. Ти Ти губиш точки, ти това 2000 точки, губиш 200 точки. Коло? Приключи ли? Да. Ще направя тъмна карта. Хора, сега го бия. Призовавам Dark Revision. Призовавам. Чакай, нищо не мога да правиш, бе. Като махна един материал, намаляват на точките. Ще атакувам. Губиш 2500. Умира. Атакуя синьока и загуби. Хора, сега това е втория дуел. Продължавам или? Това е втория дуел. И ти хората нищо не можаха да видят. Защо са бикат, защо? Да слагам и те с карти. Сега си го цепим. Ето, цепене. Хора, забравих да ви се похваля, вече имам екзодия. Пишете.
Кажете на вашите познати и те да се абонират за нас, да имаме повече абоната. Да станем като Сашто. Кой е първи? Камък, ножица, хартия. Айде. Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Добре. Пак ли сте? Втори. Хора, вижте ми картите. Ай сега. Вижте моите. Да, ви. Дай. Аз не съм. Приключвам. Ой. Откъш ли? Нещо призваваш ли? Така защита. Добре. Опа. Не можеш така да обърнеш. Така. За всеки дори с дерби кола помага за гласа и за ума. Едно чудовище можеш би, човек. Обади. И може да играеш. Откъш? Как уж това е защита? Не атакувам. Защита е. Каква ти защита, бе? Много. Това е защита. Защита е. Да. Добре, приключи ли? Да. Ето, хора, вижте. Чакай. Искам да триш от картона. Хора, да знаете, че продаваме карти. Югио. В следващия ни крип. Продавам Goblin Badge. Ефектът му вика едно чудовище от 4 лево. Сега ще направя пак тъмна карта. Dark Illusion. Dark Illusion. Като махна един материал, намаляват му са чудовището. Аз пак намаляват му са точките, атакувам, умира защитата. Приключвам. Добре. Атакувам. Как ще атакуваш? Нали ще прозова. Добре. Жертва. Не са жертва за повече от 5 звезди. Са жертва. Не моя ама атакуваш, това е по-силно. 2500. Атакувам. Не можеш да атакуваш. Атакуваш само чудовището, това е по-силно. Не глади атакувам. Нищо не мога да атакуваш, не разбираш ли? Приключиш ли? Да. Опс. Просто падна. Те хората нищо не можаха да видят. Ето хора, вижте на къде вървим нещата. Пак ще. Не, тук не е фикито. Днеска утре ще идва. Кога ще идва? Нали сме в София? Каква София? Да, в София сме. Призовавам маймуната, атакувам. Умира. Утре съм на гимнастика. Приключвам. Заместя в... Стига, бе, снима ми крип. Да, забравя. Ако сега не гледа Сашто. Да. Да, ние още не сме качили крипа, ще нагледа, аз призовавам това. С моето същите. Откъщ И него? таковам това. Да видим колко е по-силно. Но сега можеш да го сложиш защита. Сега губиш. Правя карта да откъщ другото чудовище. Губиш 1000 точки. Чакай, аз. Това... тази карта избираш кое да махна. Да. И губиш 1000 точки. Без да видиш. Така. Махам корибото. Не е силната ми. Дая. Гроба да отиде в гроба. Това гробът ми е тук. Хора, виж, че е корибо. Приключи ли? Да. Айде, махаме една карта. Призвам Galaxy Photon Dragon. Призвам един перфумапъл. После, за първи път те призвавам. Spindle Dragon. Моя призвам чудовище. От първи до 4 левел. Не е голямо чудо. После ще отворя тази карта. Ще си взема чудовището от гробището. Маймуната. Всъщност дайте колибо. Пак и става. Аз стои корибо, не е голема. С Galaxy Photon Dragon атакувам. Кой? Атакувам. И аз отварям. Тази карта е като умре чудовище. Не го атакувам. Да. Добре, атакувам другото. Значи от това умира. После с Dark Illusion атакувам той умира. Приключвам. Аз съм... Призовавам. Слагам
Това. Защита мога да сложиш, Не стига. може, призовавам. Ефекта му го знам, като атакувам и умира. Да. Чакай малко. И атакувам този. Ефекта на Гая. Виж, че хора. Атакувам този. Ефекта на Гая като колибо. Никакви точки не губя, браво на мен. Приключи ли? Да. Чакай. Колко прави сега? 3000. Добре, али, стига я. 800 хиляди. Добре, призовавам бета, атакувам, но той не умира. После с Galaxy, атакувам, губиш точки. Около 2000 умира. Около. Аз съм сега. Приключвам, да. Сега слагам карта защита. И ти. Колко карта защита натрупах? С Dark Illusion атакувам, оставаш на 2000. После с Galaxy Photon Dragon атакувам, умря. Хора, втори път спечелих. Ето вижте как убих. Ето